Здравейте хора, аз съм Шехеван Труд. С мен днес е Краси. Яни днес не го видяхме, да. Ето го Краси, хубавец. Здравейте. Ето вижте го. Добре, браво. Сега той игра, аз държа телефона и снимам. И пак става тъмно и трябва да тепам зомбита. А не мам. Аз съм изключил зомбита, така ще ги тъпам. Да, изключиха зомбитата. Може да е малко тъпо, ама. Така е по-лесно хора да играете. Всеки път... Бърни. Хора, всеки път когато играете Майнкрафт, си изключвайте зомбитата, защото е по-лесно. В пещерите да ходите. Ако сте по-добри, може да си ги пуснете на най-силното, ама ако сте слаби, не дейте просто. Да, просто не дейте, защото ако умрете, ако играете на едно много трудно ниво, където се нарича 100. Не 100, Professional или... 100, като играете на него, то само ви се изтрива. Бати, тази свиня скочи при мене. И е по-лесно да играете на... Peaceful. Без... Като отидете на дискрети... Това е на PlayStation, ама ето ви... Да, на PlayStation. Ето ви. Вау. Ето ми има една кокошка и сега ще ходим да я убиеме. Само малко да изясна клипа, хора. Клипа е първи сезон. Да, първи сезон, първи епизод. Да. Ще има и още. Айде, майка ти. Скъпа на дебела. Краси малко си псува, така, ама. Краси не псува и че мама може да погледне клиповете. Тя да видя дали ми трябва храна. Не ми трябва. Не му трябва, не е гладен. Да копая. Сега ще копае. Камъче, защото ми трябва. И ако намериш айран, го копай, трябва да си направим и печка. Имам. Точно за печка ще направя. Това какво е там? Камък. Това е дърве. Малко е наясно така, като си отвори инвентара, защото бялото нещо на телефона много гадно се вижда. Ето отворих си инвентара. Сега отвори го пак да покажа на хората само. Така като погледнете отдолу, инвентара виждате така като е отблизко. Виждате, това му е инвентара, вътре има неща. Виждате мишката. Ето сега се връщам назад и даваме целият телевизор. Хора. Готово, давай. Хора, искате ли да видите едно нещо яко? Само трябва да разбера как се прави. Майко, не знам как се прави. Майко, само мога да изгледам. Такава и... Можеш. Копаш си като стълбички. Сега от това отгоре дърта. Не съм тъпунгер. Ето, готово. Айде, се оставяме скапания дърт. Малко е гадно и на клипа може да ви... Ако имате проблеми с очите, може да ви е много гадно. Да. Хора, никога не бъдете читари. Защото ако сте читари, не можете да играете Майнкрафт. Така че по-добре да не бъдете читари. Ето ме и мен. Виждам ли се? Да. Чай да оставим такъв буклук. Надявам се да има много показвания този клип. Все пак е първи сезон на Майнкрафт. Да. Вече хора, абонирайте се през телефоните, защото не трябва да пишете там входове и такива в Google или в YouTube. Просто през телефоните влезте, напишете Шехеван Труд. Шехеван Труд, бе. Шехеван. Да, Шехеван. Моя канал, пишете Шехеван Труд и ме виждате и през телефоните се абонирайте. Този клип ще е кръстен Шехеван Труд и Краси.
първи сезон, Майнкрафт, епизод 1, сезон 1. Hot Topic. Hot Topic. Какъв е Hot Topic, не знам. Краси 1 година по-малък от мене и от Яни. Да, аз съм на 10 години вече. Направих ги на 13 януари. Аз съм роден 13 януари, хора. Да, аз съм роден 15 ноември, затова и двамата сме едно. Fuck are you? Чакай. Той е 2016, аз съм 2015, ама... 2006 е. Той е 2006, да, аз съм... Това ти 2015 Аз съм 2005, той е 2006. Не, смисъл 1 или 2 месеца ни е разликата. Обаче той е... Той е 2005, аз съм 2006, една година разлика. Само че аз съм на януари, а той е на... ноември. Да, на ноември. Ето сами ми осветено, добре, хубаво е. Сега, като стане сутрин, ще трябва да потърсим такова. Айде, топло. Краси, я се движи да покажем на хората горе въгъла какво става. Виждате ли горе въгъла човечето? Да. Това е Краси, като прави движения. Хора, никога не играйте с някой друг. Знаете ли защо? Защото може да ви убие. Никога не играйте с някой друг. По-добре си играйте сами. Ако ви е добър приятел и не е толкова гаден да ви убие. Да, защото аз играх с сила веднъж и той без да иска ме уби. И си взех работите все пак и той ми взе някои от работите и ми ги даде. Това се нарича добър приятел. Ако някой приятел без да иска ви убие и после ви даде работите, това се нарича истински добър приятел. Какво пече, че не се види да? Пържоли. Поркчоп. Кукет поркчоп. От свинята. От прасето. От прасето, такова. Сега пече пиле. Пилешки бутчета. Майнкрафта обаче е доста по-добре от... По-добре се вижда смисъл, отколкото GTA-та или нещо такова. Добре се вижда, доста даже. Но я ни купаха PlayStation. Той е много смешен. Айде, трябва да тръгнеш. Хора, чао ви и до новия... До новия клип. Да. Пак ще бъде сезон 1, само че епизод 2. Да, и хора, чао! Чао! Аз бях Хеман Трут, абонирайте се, харесайте клипа и чао!